Здравейте отново с въпроси, които сте изпратили на нашата електронна поща. Мартин Димитров се интересува от коментар относно действията на Хелмут Марко, политиката му към пилотите. Факт е, че много от пилотите от школата на Red Bull не развиха по най-добрия начин кариерите си. В същото време има пилоти като Фетел, Верстапен, Сайнц, Гасли, Дани Рик в това число, които в немалка степен постигнаха много добри резултати. Не е ли Red Bull в крайна сметка отбора, който дава най-много възможности на най-голям брой пилоти? В някаква степен отговор е положителен. Да, Red Bull е един от отборите, една от компаниите, в крайна сметка, инвестираща най-големи средства в млади таланти. И не само в автомобилизма, в екстремни спортове по принцип. Това е част от политиката на Red Bull. Аз не мисля, че има някакво така неразбиране в тази посока. Да, Ферари също има академия за пилоти, Мерцедес подкрепят не малък брой млади състезатели и така е било винаги още от времето на Норберт Халк. Фолксваген на времето подкрепяха състезатели, но как да кажа, да, доктор Марко е абсолютно безкомпромисен и може би именно защото Red Bull подкрепят така доста сериозен кръг от състезатели, той е и така твърд в изискванията си, които има към тях, защото рано или късно той знае, че идва следващия талант. Много хора, между другото, работят по тази програма. Не е само Марко, който, как да кажа, да, той е лицето, той е човека, който взима решение, но около него има един кръг от експерти, които следят много внимателно много голям брой момчета по пистите още от годините в картинга. Правят се едни доклади, правят се едни много подробни анализи на обиколките им, на физическото им състояние и тогава се взима решение за един или друг пилот дали да бъде подкрепен. Националността има значение от гледна точка пазара на Red Bull и бих казал, че наистина тази политика е много интересна и при другите в най-малка степен също има значение происхода, връзките, които имаш, защото не е никак лесно да попаднеш примерно в академията на Ферари, но тогава, когато родителите ти познават правилните хора или имаш пряка връзка с тях, случая с Шарл Люклер е изключително показателен. Ние направихме много интересен материал, според мене, за неговия живот, за връзките, които той има със семейство Бианки, брат му, оттам как тръгват към Никола Тот и така нататък. Тъй, че това е факт, така е, трябва да бъдеш забелязан, за да можеш да бъдеш подкрепен и да направиш кариера. И мисля, че Red Bull дават наистина много, много големи възможности на много хора. Сега всеки трябва да използва открилата се пред него възможност по възможно най-добрия начин да стигне до добрите резултати. Дали Red Bull се отнася достатъчно, как да кажа, достатъчно добре към пилотите, които самата компания е подкрепила преди това, е съвсем друг въпрос. Аз мисля, че съм го коментирал и че за доктор Марко от старата школа просто няма място за компромиси. Нещата са такива, които са. Ти си във Формула 1 и трябва да се представяш на изключително ниво. Ако не го правиш, просто не си за Формула 1. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.